На кой пишеш, Стефане? На Рона. Какво и пишеш? Че ще ходим да я извлечем от тях. В момента се случва следното нещо. Реших в последния момент да направя парти в нас. Обаче е малко трудно в последния момент да доведа всички. Парти. Няма да е сигурно партито като това, което сте гледали в влога на Над. Видите и сега! Бързо! Тя си има гадже. Тя си има гадже. Но чакай! Тя си няма кола! Кола в момента иска да ви покажа. Вижте просто... Как ще 9 ми е въпросът? В момента сме в Кенефа ми. Мисля, че тя си има гаджба. Обаче искам да го направим. И сега убеждавам Рона да дойде. До момента само Стефан е тук. И Крис в момента прави лайв. Сигурно и той ще дойде след това. Рона каза, че ще дойде само ако отидеме до тях с такси и се молим пред апартамента й. Познайте какво правим. Взимаме такси. О, да. И какво става, животни? Аз съм Йо Рона Йо. И в днешното ви... Наистина ли? Какво наистина ли? Ще дадете 30 или 20 лева да дойдете до... Кажи ми това... Кажи ми да знам да не заспивам сега, защото някой ще трябва да ви отвори вратата, защото нашите си легнаха. Еми, говори с тях, защото ние идваме. Ти не си добре. Добре, искам да ми се обадиш като си в таксито, за да знам, че не се шегуваш. Окей. В смисъл, изчакай 10 минути, ще ти се обада от него. Майко, се пробължи. Добре, значи, ако не ме... Ако тя не ме пускат, може да дойдете за малко да играем на Dixit. Just dick it. Да, ако искаш, си поканен. Значи хора, в момента просто, между другото, има конспирация. Hey Siri. Yes? Виждате ли, нямаше да се отвори, ако не слушаше постоянно. Think about it. Окей, аре сега, тръгваме просто. В момента, пичове, ми дойде яката идея, защото Рона иска да и покажа, че сме в таксито, да чуе и така нататък. Затова просто виж какво ще направя. В момента това е телефона на Стефан и аз просто тук ще напиша City Cars Ambient Sound. И сега я да видим това. И в момента кажете ми, звучи ли е така, когато просто това стои там и вие ме чувате, звучи ли сякаш в момента съм просто някъде навънка и е така, като го махна, сякаш няма нищо просто. Правиме го! Правиме го! Правиме го! Правиме го! Ало, Рона, отиваме до светофара, понеже там ще ни чака таксито. Искаш да ти го снимам. Значи, видяхме си пипи на улицата. Разбрах, че нашите ги няма в нас тази вечер. И реших от нищото да направя парти. Между другото, ако нямаш работа тази вечер, може ти да дойдеш. Имаш работа? Да. Фак. Той е първи, който е господин мистър Зиги. И... Не. Господин Стефан Марков. Искаме и Рона да дойде, обаче тя каза, ако искаш да дойде, ела до нас с такси и ме вземете. Може да последате и нея между другото. В Инстаграм. Ще ти оставя Инстаграм отдолу, ето тук и ще се появи. Basically тя се върза. И обаче в момента идва следващото предизвикателство, което аз трябва да снимам себе си и него в такси. И идеята ми е следната. Ще спрем някое такси на средата на улицата и ще го помолим да си направим една снимка в него. Това е next level, но май ще стане. Има 15 минути докато дойде единицата, а тя ни трябва за да стигнем до Рона. И реално просто ще ходиме до следващата спирка. Мисля, ние в момента сме горе-долу до Софийски. И просто надявам се да не я миснеме и да и таблото да е ронг. Мисля, да е така фейк нюз. Ронка. Да е ронка. 40 000 ISO. И в момента сме на моста Чавдар. Е така отиваме да снимаме София ден и нощ. Ходихме си, изпуснахме единицата. И какво гледаме? Остават вече 13 минути, но не. Просто продължаваме да вървим. Заебаваме спирката. И в момента ме кефи как светлината от телефона му. Я дай светлината от телефона. Че е така, дай.
Ева си прожектора, човек. Нали? Прав ли съм? Да, прав съм. Личко. Окей, ще умра, както и да е. Безкрайно много се надявам да съм на фокус в момента. Но ако не съм, чайте, сега ще видя дали съм. Предполагам, че съм. На фокус ли съм? Нямам никаква... На фокус ли съм? В момента изглеждам толкова брутално, опитвайки се така да разбера дали съм или не съм на фокус. Изглеждам сякаш съм на фокус. В момента нямам много доверие на камера, защото принцип, когато съм на много високи и сайна, много тъмно и нямам никаква светлина и е много трудно да се фокусира. В момента съм на 40 000 ISO, фотографите знаят. И... А, ето го Стефан, той е пикал сега отзаде. Буквално докато се обяснявах дали съм на фокус, ще да кажа единицата е на 4 минути, в момента единицата е на 1 минута. И всеки момент трябва да дойде. Ние стоим и я чакаме просто, защото ходехме. В момента сме много по-надолу. И така, отиваме към Ронка, ще вземе. Обади, ела обясни за Натаниел. Значи звънка му на тоя господин, чу. Натаниел Девънпорт. Иначе става така. Дигам и още с дигането е като... Няма да стане това. И аз съм като... Кое не дейте толкова лошо още от дигането? И накрая, нали, говорихме едни дълги разговори, едни лукуми разтягахме. И изведнъж, значи ми вика, ако дойдете до нас, има вероятност да излезна и да тръгне с вас. И ние му казахме, идваме? И той, не смееш. И ние крещяхме половин час, не смееш. И но просто разлика, затворихме с думите, идваме към вас. Така че сега отиваме първо към Рона, след това ако я вземем или ако не я вземем, ние се едно отиваме да се молиме за булка човек. И просто, нали, отиваме да я вземем и отиваме към Натаниел. Ама тоя път с такси, защото малко сложно с транспорта в 12 часа. Така че, довиждаме. Няма довиждане. Ти няма си ходиш никога от мен, Стефан! И какво става, животни? Аз съм Йо, Рона Йо. И в днешното ви... Рона, ние минахме половин София пеша. Мислиш ли, че на майка ми това е пука? Виж, аз като ви казах тя, еми да идва бе, ще спи на дивана. Не споменавам. Не я познавам. Не съм майка ми тук, като... Добре, това е Дания, това е кога. Ще се и тръгваш. Ако има нещо, просто ще извънеш и ще кажеш, че ние сме се извлекли от вас. Майка ми... Събудя, ще го бъл с нея. Няма да събуждаш, майка. Ние сме... Ние дойдохме до... Тук. Знаеш колко много е. Знаме къде живее във видеото ти. Виж какво. Някаква ни. Виж какво. Знаеш, че това ти е за рождения ден. Обаче няма да ти го даваш, защото много ми харесва. А това... Това е мачете на нигерийски вожд. Не го отваря, че не ме интересува за твоето мачете и обличай се видвай. Чакай, тъмнело, искаш ли? Виж какво? Слушай ме сега. Ще го отворя. Слушай. Искам да ме слушаш много внимателно. Значи, чакай така. По-заплашително. Виж сега. Дойдохме в 10 вечерта в и... Ти не иска, смисъл, минавах без якета, навънка нашка стута, без якета сме дошли. Защото той си го е забрал в гаджето, аз си го забравих в дивана, е така. Това го знаваш. Феновете ти, искам да се отабонирате, всеки който го гледа това и абонира за нея, да се отабонира от канала и да unfollow на инстаграма и да unlight на фейсбук страниците. Защо да не бите случайно да се събудат вашите. Добре, приятели! Знаваш, майка, тя ще те убие. Тук се поди баща си. Айде си хуй. Не си тръгвам без нея. Дошли сме до заради нея. Не си тръгвам без нея, Стефане. И накрая ще тръгнеш без нея. Тръгваме. Значи баща ми... Чекни за карта. Виж, това съм аз. Това си ти. Да. Мале, колко си сладка. Абе, не стига, че ще викам такси. За да си ходи от вас. Рона отказа. Буквално сме тук вече
от половин час и може би и повече, няма никаква идея. Но тъпото, знаете ли кое? Тъпото не е, че тя отказа. Най-тъпото, имам предвид. Пропуснахме си шанса да поръчаме Доминос. Влачи се като червей. Като, брат, такъв какъвто е, даже цвета на худито му е като червей. Basically, да. Вижте, даже докато се влачи си скъса в дънките. Да, и ги заших едновременно. 0297 в момента отиваме при Натаниел. Ако не, в смисъл е така, Рона и казах току-що. Запазвам си правото на втория път. И това го има на видео даже. Искам Pinky Promise. Че втория път като дойда, ще дойдеш, ето, Pinky Promise, искам да го видите отблизо, Pinky Promise. Потегляме към следващата жертва. Следващата жертва е господин Натаниел от Девънпорт. Някакво ние сме като тея, от митовете свеши се, отиват до другия край на земята и така просто да кажат, мито това е мит. Стефане, виж, с Рона сгрешихме, обаче Натаниел, него трябва да го изведем от тях. Значи, сега ще го кажа, че обещавам ви, че ще изкарам Натаниел от Девънпорт от тях. Ако се беше обула, а не по тези, между другото, много ме кефи чорапите ти. От Илиан си за 2,50 Happy Socks, а в мала са 20 лева. Happy Socks ли? Да. Това, а не, че, това не са Happy Socks. Това е H&M. Да, но да. Виж, пред теб не стана. Ако се беше обула, в момента щеше да си навън и щеше да сме в такси за вече щяхме да сме в и щяхме да сме поръчали Доминос. Значи, дали чакай, теб не сме хора, поръчали Доминос. Не смееш. Хора, лятото, някой ден трябва да дойде в 7 часа в нас с 10 човека да ме изнесат. Предизвиквам те. Някой ден от лятото, всеки ден може да е. Това трябва да го направиш. Има го на видео това, нали знаеш? И ще го едитне, ще го кача. Даже ще опитам още тази вечер. Не, никакъв шанс. Да, също да, няма шанс, но... Просто в момента отивам се изпикая, просто защото не издържам. Влогвай ти. Мащай. Мащай. Да, ама смисъл, ако се повтори пак, честно да ти кажа, бих те посъветвал такива хора да ги... по-далече в смисъл. Да, да. Това не е сериозно. Така е. Ще дойда аз. Стефане, в момента вече пътуваме към да вземем господин Натаниел и ако и при него стане така. Значи, както казахме, просто ако той отвори вратата, просто видиме ли го физически пред нас, хващаме го и го задръпваме без никакво значение, обяснение или каквото е. Така че ще го пусна, така че. Не, не, няма значение. Таксито ни взе така 11 лева. Да, човек, то взимаше е така по... е така на... На километър взимаше по 90 стотинки, принципно таксита нормалните взимат по 70 мисче беше. Или нещо такова. Да, а или буквално за едка за, няко, за някъде 3 или 4 километра ни взеха 11 лева. И беше много забавно. Просто ще държа камерата е така. Поне човека беше пичага. Да, поне беше пичага и си говорихме с него за това как да. Рона ни е прецакала. Да, някакво трябва да зарежете това. Да, ви май го чухте да, даже. Да, че не ме питайте мене. Но според мене трябва да я зарежете тая. Трябва да се насъбскрайбнете от нея. Вижте как толкова е жълто всичко, че когато си погледне белия телефон, той става син. Значи звънка му аз на Натаниел и той като не ми казвайте, че сте долу и аз долу сме и той, кой вие? Аз и баба ми и Елка и му казах, жива и здрава да е. И само някакво чум как отива при майка му и вика, аз излизам, те са долу и тя, къде излизаш? Ма те са долу и ме чакат. И тя, абе Натаниеле, и само се чува как Нат почва да тича и да се смее някакво хиперистеричното и отида да си взема нещата. Е така, някакво в последния момент каза на майка му, че ще излезне, беше много забавно. И само се чува някакво е така, някакво беше бати годото. А между другото, може и аз да се покажа себе си, понеже в момента не сте ме виждали. Малко съм скери, защото в този квартал тук не е много окей да вада навънка техника за е така 6 бона, около 7 бона. Както и да е, просто ще се върнем, когато и Нат е тук. Брат. Няма да мога да дойде, буквално няма нужда дори да снимаш, защото е така ще щупа нещо. Що? Може ли да снимаш? Е така, Нат отказа.
Той също. И сега просто взехме и двамата по един круасан, след като не можем да си вземем пици. Защото мех, а и двамата, в смисъл, аз не съм ял цял ден. Той също цял ден предполагам и ти не си ял. Да, колко добре те познавам. Аз си взех. Взех си един сок, просто защото това е единственото, което можех да си взема, защото всичко друго беше. Да, всичко друго беше газирано или алкохол. Това е между другото, ръката ми стръпна. Ще ям в момента, до после. Току-що се прибрахме и в момента е 1:22 и единственото, което успяхме да намерим е пица XL за денонощно и гледаме само на главната страница, ето това. Еба си кефа. Правим го. Ами, поръчахме пица, но я отказахме, защото твърде много не се спеше. Вече сме на другия ден, хора. И става това, че Стефан вече и той си тръгна и аз съм си тук, вече е края на деня. Обаче, знаете ли какво се случи? Тя дойде! А да, в момента е 3 AM. Точно се вижда, че е светло навънка. Добре, 6. Хора, след 2 години с него ще правим супер яките влогове. И ще имаме, е така му дадох идеята днес да имаме хънтинг серии, в които просто някой отива у някого. Това, което сега направихме, но да, да но се получава. Но succeed! Да. Тоест след 2 години слушайте, аз искам съм... Искам само да ви кажа каква идея аз предложих на нея да. И тя се нави. Крафтър да живее в мазе също. Когато тя си има собствен апартамент, мене, това не ме касае особено. Ето какво правиме. Аз си давам ключове от моя апартамент. Тя ми дава ключове от нейния апартамент. Да. И правиме хънтинг с Рона и Дан. Every month. Буквално. Weekly series, човек. Значи, буквално нямам търпение за това, защото имаме право всеки един от нас да влиза в апартамента на другия, да прави, нали, неголеми мизерии. Ако някога да. С нея се скараме, което съмнявам се случи, защото за 2 години френдшип не сме се карали нито един път. Е така, the only friendship I've ever had with no arguments. Mm-hmm. И ако някога все пак се скараме, няма как се съдим за това, защото го има на влог, как сме си казали, е така, pinky promise, again. Pinky promise. Значи, очаквайте след... 1 или 2 години някакви супер. Очаквайте след 1-2 години да няма ръка, защото вече ми изтръпна едната. Ето тук отдолу може да видите инстаграма на Рона. Също така и този на господин мистър Стефко Марков. Ето тук също и моя инстаграм, моя втори инстаграм и моя трети инстаграм, в който не качвам почти, но... А четвърти си правиш ли? Аз също имам 5. Но двата, единия е private, другия е... Още не мога да кажа нищо за него. Само няколко души знаят за него. Може и този, ще... в който качваш мъртвите тела в мазето си. Това ще го махна. Чао. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели. Това беше Рона. Вие бяхте... Вие бяхте Рона. Аз бях Дан, вие бяхте моите приятели, моите хора, които ме гледахте. Абонирате се и харесате клипа, ударете към банката. И чао. В момента аз трябва да отида до Софийски да върна това обектив, защото не е мое, не си купувай такива обективи никога. Съжалявам се. Сърцето ми звъни. Заповядай за се. Мерси. Съжалявам, че закъснях. Какво става? Ще държа около.